ми ще се представя на Давид. Казвам се Ива Ненкова, магистър фармацевт съм. Завършила съм фармация в Медицински университет, като кандидатствах за специалността през 2018. В момента преподавам на студенти в университета, като определено това си ми е страст, именно преподаването. Като разбира се, учениците сте ми също толкова интересни, колкото и студентите. Като сферата ми на преподаване, както се подразбира и от самия урок, е биологията. Това е една изключително интересна наука, изключително необятна. Предполагам, че въпреки, че си седми клас и още не учиш генетика, си се включва, защото темата ти е интересна и искаш да научиш повече. Като това е целта на днешния отворен урок, да си научим няколко нови термина, да си обясним някои неща, които ни заобикалят и да научим какво стои зад тези процеси, които в поглед могат да звучат много сложно, но всъщност не е така. И се надявам с моя урок всичко да стане доста по-ясно, дори и за по-малки ученици. Така че, спомням си камерата, ще си пусна презентацията и започваме по темата да говорим. Разбира се, ти ако искаш да се представиш, да кажеш нещо повече за себе си, ще ми е изключително приятно, изключително полезно, за да не е монолог от самото начало. Приготвила съм и доста прочета и дискусии към края на урока, така че и тогава ще ми е приятно също да обсъдим и да чуя твоята гледна точка. Аз съм Давид и съм ученик от 7-ми клас. И биологията е интересен предмет за сега. Кое най-много ти харесва от нея? Едноклетъчните. Готино, добре. Сега ще видим дали ще ти хареса генетиката. Добре. Така, нека сега си поговорим днес за това как природата решава кои наши черти да предаде нататък в поколенията. И да се опитаме да си отговорим на въпросите защо приличаме на родителите ни, ама не съвсем. Ние не сме техни копия. Защо понякога дете, което има родители с кафеви очи, се ражда с сини такива. Ще си отговорим на тези въпроси и на много други. И още ще изникнат по време на презентацията и след нея. Ще си говорим на тези въпроси с помощта на генетиката, защото именно това е науката, която стои зад наследствеността. Това е науката, която изучава кое, как и защо се унаследява напред в природата и със следващите поколения. Народът, много преди да ги знае тези неща и да е чувал за генетика и за наследственост, дори за едноклетъчни по биология, си е казвал доста неща. Например, някои от тези изрази, като удрял си му кожата, цялата си майка, нали, с това си има предвид изключително много приличаш на майка си. От баща си взел ума, от майка си очите, гените си казват думата или пък гените са виновни за нечие поведение. Също е разпространено. Като наследствеността обяснява тези неща. Наследствеността е свойството на организмите да предават своите белези. Какви пък могат да са тези белези? Тук на схемата съм илюстрирала някои от тях. Може да става въпрос за цвят на очите. Може да става въпрос дали ще имаме дълъг нос, чепат нос, колко ще са ни дебели устните, какъв ще е процента на мускулната ни маса, но не само външни белези, както ще стане въпрос напред в презентацията, се предава. Та предаването на всички тези белези и примерите, които изброихме, от родителите на деца си е присъщо свойство на организмите. Изключително важно тяхно свойство, бих казала. И това свойство се нарича наследственост.
Интересно е обаче да разберем къде всъщност се крие тази наследствена информация, къде ни е закодирана тя. Давид или някой, ако се е включил, може ли да ми отговори? Къде се крие наследствената информация, ако знае отговор на въпроса? Добре. Не е много труден отговора. ДНК. Точно така. Точно ДНК е. Сега аз, разбира се, малко ще го усложня, но си прав. Точно ДНК е. Нашата наследствена информация си е записана в ДНК молекулите. Това е една много дълга и спираловидно нагъната молекула. И тази молекула съдържа всички инструкции как да си бъдем ние, по какъв начин да бъдем това, което сме. Къде е тази ДНК? ДНК-то се намира в ядрото на клетките и е подредена в структури, които се наричат хромозоми. Няма да питам сега повече подробности за тези хромозоми, но трябва всеки да знае, че тези хромозоми са точно определен брой в нашия организъм, в нашите тела. Те са 46, като 23 взимаме от майката, а другите 23 взимаме от бащата, т.е. унаследяваме ги. След като разбрахме, че наследствената информация е закодирана в ДНК, която, пак повтарям, е молекула, дълга, спираловидна, изключително сложна, изградена от структури, които се наричат нуклеотиди, може да си отговорим на въпроса какво е това нещо ген и какво е това нещо алел. Защото именно това е същината на презентацията. Нали така? Тези участъци от нуклеотиди в веригата на ДНК, които носят информация за белезите на организма, за неговите черти, се наричат гени. Тоест, в ДНК молекулата ние имаме различни участъци, различно дълги участъци от нуклеотиди, това, което формира ДНК. Например, един участък от тези нуклеотиди е генът за очи. Друг участък от нуклеотидите е генът за ръст, т.е. колко ще сме високи. По този начин имаме много участъци от нуклеотиди по цялата дължина на веригата на ДНК и именно различните участъци носят различна информация за белезите на нашия организъм. Добре, ще си кажете, щом имаме еднакви гени, всички имаме участъци в молекулите ни за това, за цвят на очите, колко ще сме високи, каква ще ни е косата, къдрава, права и така нататък. Защо не сме еднакви тогава? Нали всички ги имаме тези гени? Да, всички имаме тези гени, но гените имат различни варианти. Различни състояния на един и същи ген се наричат алели. Тоест, алтернативите на този ген, именно това, дали ще ни е права коса или ще бъде къдрава, дали ще бъде руса или дали ще бъде тъмна, се наричат алели. Алелите са различните състояния на един и същи ген. Тоест, белезите, които ние носим, имат различни варианти. Всеки от нас носи различни алели. Различни алели за всеки белег. Откъде ги придобиваме? Унаследяваме ги. Ако се върнем към първите слайдове на презентацията, когато представяхме наследствеността, тогава разбрахме, че ги унаследяваме от майката и от бащата. На този слайд съм представила именно примери за различни гени и техните варианти, които вече знаем, че се казват алели. Белегът или генът е този за цвят на очите, за цвета на косата, устните, кръвните групи или цвета на граховите семена, с които Мендел, един от основоположниците на генетиката, доста се е заигравал и благодарение на това имаме различни важни закони в генетиката. Алелите или вариантите на тези гени
Какви могат да са? Това, което вече казахме за цвета на очите. Кафеви, сини, зелени, пъстри. За цвета на косата. Тъмна, руса, рижа. Устните ни могат да бъдат тънки, плътни. Кръвните групи са 4, А, Б, АБ или нулева. И граховите семена могат да бъдат жълти или зелени. Това обяснява, тези алели обясняват защо не изглеждаме еднакво. Комбинацията от алелите, които получаваме, определя как ще изглеждаме и какви характеристики ще имаме, какви характеристики ще носим. Малко по-специфично и малко по-подробно за процеса на унаследяване. Казах вече, че всеки белег се определя от два алела. Единият алел задължително го взимаме от майката, чрез нейните полови клетки, които се наричат в генетиката гамети. Това са яйцеклетките. А от мъжа половите клетки, пак казвам, наричат се гамети, това са сперматозоидите. Когато се образува яйцеклетката и сперматозоида, всеки от тях носи по един алел за всеки ген. Те се сливат при оплождането и новият организъм отново придобива два алела за един белег, за един ген. Както се вижда тук, яйцеклетката носи алел за син цвят на очите, а сперматозоидът носи алел за зелен цвят на очите. Най-вероятно майката е синеока, а бащата е зеленоок. Детето ще наследи и двата алела. И комбинацията от тези два алела ще определи цвета на неговите очи. Има едно много важно правило в генетиката и то е известно под името правило за чистота на гаметите. Това, което беше показано на предходният слайд, сега ще го обясня с още малко повече думи. Преобразуване на половите клетки, които вече разбрахме, че се казват гамети, и те биват яйцеклетки при жената и сперматозоиди при мъжа. Една част от тях, ако майката има алел за зелени очи и един алел за сини очи, една част от тези гамети ще носят само и единствено алел за сини очи, а друга част от гаметите ще носят само и единствено алел за зелени очи. Тоест, алелите не се смесват. В една гамета не може да имаме ето това тук. Половината от гаметата да е с алели за сини очи, а другата половина да е алели за зелени очи. Не. Когато родител има различни алели, за какъвто и да е ген, една част от тези гамети носи един от алелите, а друга част от гаметите носи другият алел. И именно това правило е известно като правило за чистотата на гаметите. Добре, какво се случва, ако един индивид наследи различни алели или еднакви алели? Ако един човек получи два еднакви алела, ние казваме, че неговият генотип е хомозиготен. Как се проявява това? Тоест, какво виждаме? Какво виждаме в този човек? Какъв е неговият фенотип? Проявява се този белег, който надделява. В случая, този белег може да бъде кафевият цвят на очите. Ако имаме два еднакви такива алела, които се появяват в този индивид, ние ги наричаме доминантни. Защо доминантни? Защото те ще доминират над някой друг алел, който обаче няма да се прояви, докато доминантният алел е там. Този друг алел се нарича рецесивен. Доминантният алел потиска действието на рецесивния. Той не може да се прояви, докато доминантният алел
е там. Това е нещо като биологична сила. Доминантният алел е шумният, докато рецесивният е този тихият, който си стои там и не би могъл да се прояви. Докато доминантният е там. А кога може да се прояви рецесивен алел? Някъде напред в поколението. Относно генотипът на индивида, ако един индивид се здобие с два еднакви алела, го наричаме хомозиготен. Еднакъв. Ако обаче индивидът придобие два различни алела, го наричаме хетерозиготен. Ето точно в този случай, когато индивидът има два различни алела, този, който се проявява, разбираме, че е доминантният. Той доминира над другият алел, над рецесивния. Разбира се, генотипът на индивида може да не е хомозиготен само по доминантният алел, може да бъде хомозиготен спрямо рецесивният алел. Пак повтарям, при отсъствие на доминантен алел, тогава рецесивният, т.е. по-малко разпространение, по-слабият в кавички, може да се прояви. Тогава той може да блесне. Така, сега да видим как в генетиката се отбелязват тези доминантни алели, как се отбелязват тези рецесивни алели, какви са възможните комбинации при унаследяване на белега. Ние виждаме какво на картинка, какво на схема. Виждаме два хетерозиготни индивида, защото техните алели, това, което носят те, са различни. Единият от тези алели е доминантен и заради това, че доминира, се отбелязва с голяма буква и най-често, най-обичайно, това е буквата голямо А. Рецесивният алел се отбелязва с малка буква А. Тоест, в случая, в гаметите и на майката, и на бащата, доминантен е алела за кафяви очи. И да видим как ще се комбинират. С цел улеснение в генетиката, тези комбинации се представят в една табличка, която се нарича решетка на Пънет. Има 4 възможни комбинации. Гаметите на единия родител се представят вертикално в тази решетка на Пънет, а гаметите на другият родител, в случая на бащата, съм ги изобразила хоризонтално. Така, когато те се комбинират, имаме 4 възможни комбинации. Може да имаме един индивид хомозиготен, доминантен, защото съдържа само доминантни алели, а доминантен беше кафевия цвят на очите. Може да имаме два индивида, които са хетерозиготи, които ще имат както единият алел, доминантния, така и другият алел, рецесивният. Доминантен, пак казвам, е алела за кафеви очи, а рецесивен е алелът за сини очи. И кой от двата алела ще се прояви? Разбира се, това ще бъде доминантният алел, защото той ще надделее на рецесивния. И ще имаме един случай, последния, 4-ти случай, в който индивидът ще бъде хомозиготен по отношение на рецесивният алел. Тоест, той ще има два алела за син цвят на очите. И когато няма какво да пречи, липсва доминантен алел, този индивид ще бъде с сини очи. А всички останали случаи, както хомозиготният индивид, така и хетерозиготните индивиди, ще бъдат с кафяви очи. Тоест имаме сумарно 3 индивида с кафяви очи и един индивид с сини очи. Защото това са 4-те възможни комбинации при кръстосване между два хетерозиготни индивида. Именно това Мендел е наблюдавал при граховите си растения. Тази решетка на Пънет е изключително полезна, защото много улеснява
това да си покажем различните статистически значимости, вероятности и да определим процентите. Какъв е процентът един индивид да бъде с кафяви очи и какъв е процентът индивида да бъде с сини очи. Както тук се вижда, да бъде индивидът с сини очи е доста малък процент. Тоест е по-вероятно детето да бъде с кафеви очи, защото този алел доминира. Тук съм приготвила една задача, за която след като ви обясня условието, ще ви оставя една-две минутки, за да помислите и после ще я решим заедно, след като чуя какво може да ми кажете. Какво гласи условието? От брака между мъж и жена с кафеви очи се ражда момиче също с кафяви очи. Минават години и от брака на това момиче, на тяхната дъщеря, брака на дъщерята, който е с синеок мъж, се раждат две деца. Едното дете е момиче, което има сини очи, а другото дете е момче, което има кафяви очи. Целта на задачата е да се определи генотипа на цялото семейство. И за ваше улеснение, аз съм я представила схематично, за да може да ви е по-лесно да си представите как изглежда това условие на задачата. Имаме цяло едно семейство. Имаме 3 поколения. Трябва да открием кой какви гени носи. Имаме майка с кафеви очи, баща с кафяви очи. Не знаем техният генотип. Дали е с големи букви АА или дали е голямо А, малко А. Не знаем. Раждам се дъщеря, която е с кафяви очи. До тук нищо чудно, даже много логично звучи. Обаче, при нейния брак с мъж с сини очи, в поколението, третото, се появява дете, момиче с сини очи. Тоест, тук някъде има нещо интересно, по-интересно от кафяви очи. Имаме някакъв алел за сини очи. Момчето, другото дете, което им се ражда пък, си остава с кафяви очи. Искам да помислите малко, за да видя дали можете да ми дадете някаква идея относно генотипа на всички замесени участници. Малко да помислите и след минутка-две ще питам някой дали има готово решение на този въпрос, какъв е генотипът на участниците в нашите поколения. Окей? Да видим сега дали имате някакви предположения. Появили са се Явор и Румяна. Давид вече си говорих. Явор, здравей! Измисли ли нещо по задачата, която зададох? Имаш ли някакво решение или дори да не е решение, някакви идеи, някакви мисли? Да, не.
Явор нещо се срамува, няма от какво. Добре, тогава другия участник в урока има ли някаква идея? Добре, тогава отиваме на Давид отново. Давид, някакви идеи? Мисля, че майката да е голямо. Така, да, давай, изкажи се. Ще ти кажа верните отговори. Интересно ме какво мислиш. Мисля, че майката ще е голямо и бащата също. Мгм. Това ли, че остава отговора? Нещо надолу? Успя ли да отгатнеш? Дъщерята мисля, че би трябвало да е 2 пъти голямо А. Така. Синелкия баща би трябвало да бъде малко А. Така, и имаш ли идеи за тяхното трето последно поколение? И двамата да са 2 пъти голямо А и 1 път малко. Добре, някой друг от другите участници да иска да се включи или да подкрепи, или пък да обори Давид. Добре, щом няма, започваме да си говорим и да отгатваме загадка. Както казах, имаме цяло семейство, 3 поколения. Трябва да открием кой какви гени носи. Така. Първо трябва да определим кой белег на нас ще ни е доминантен и кой белег ще ни е рецесивен. Както виждаме в поколението, определено доминира кафевия цвят на очите. Това го разбираме от дъщерята на кафеволката майка и кафеволкия баща. Тоест, кафявите очи са ни доминантния белег. Сините очи, по-слабите, така да го кажем, белези, това ни е рецесивният белег. Важно е да знаем, че дори един доминантен белег е достатъчен, за да се проявят кафявите очи. Okay? Тоест, доминантния белег го изобразяваме с голямо А, а рецесивния с малко А. Добре. Обаче, ако всички носят от първото поколение, ако всички и майката, и бащата, и дъщерята носят само този белег, доминантния за кафеви очи, тогава как ще се появи този син цвят на очите? Няма как да стане само и единствено от бащата. Защото, както казаха лелите, си ги взимаме и от майката, и от бащата. Тоест, в първото поколение ние имаме хетерозиготни индивиди, т.е. такива индивиди, които съдържат и двата белега, както доминантен, така и рецесивен. Но защо се проявява кафевия цвят на очите? Защото този белег ни е доминантния. Но рецесивният си остава. Той е там и чака подходящ момент, за да се прояви някъде надолу в поколението. Дъщерята също като родителите си има генотип, хетерозиготен генотип. Тя е наследила по един алел от всеки родител. Тази дъщеря среща мъж, който е синеок. Очевидно, той, както Давид каза, съдържа само алели за син цвят на очите. И неговият генотип спокойно можем да го изобразим с малка буква А. Само че нещо, което Давид допусна като объркване, да прави генотипа само от една буква. Понеже си взимаме един алел от майката и един алел от бащата, винаги трябва да са два. А вече какви ще са,
дали ще бъде само две големи букви А или само две малки букви А, или както в първото поколение една голяма и една малка, зависи от случая, според задачата, според информацията, която имаме, но винаги трябва да са две букви, защото са два алела. Така става един белег, един ген. Добре, дъщерята казахме, че има кафеви очи. И нейният генотип е този. Съдържа алел за кафеви очи и алел за сини очи. Тя среща господин Синеок, който е хомозиготен по рецесивният алел, сините очи. Тоест тук имаме А голямо, А малко, а тук имаме само две малки букви А, защото бащата е Синеок. Същото нещо, ето вече сме тук, същото нещо ще го видим в тяхното поколение. Дъщеря им, която има сини очи, ще е унаследила един алел за сини очи от бащата, тя няма какво друго да вземе от него и ще вземе рецесивният алел от майка си, която беше с кафеви очи, но носи рецесивният алел за сини очи също. Тоест, дъщерята ще има същият генотип с баща си. Тя ще бъде също хомозиготна и ще съдържа два рецесивни алела за син цвят на очите. Един рецесивен алел от бащата за сини очи и един рецесивен алел от майка си, която е с кафеви очи, но съдържа алел за сини очи. Рецесивният белег, сините очи, най-важното, което трябва да си запомним от задачката, се проявява само когато липсва доминантният алел. Всички кафяволки членове на семейството са хетерозиготи и имат един доминантен алел за кафяви очи и един рецесивен алел за сини очи. А всички членове на семейството, както синеокия баща, така и синеоката дъщеря, са хомозиготи. Те съдържат само и единствено рецесивни алели. Добре, браво на Давид за опита, за идеята. Генетиката не е особено лесна и имаме много различни комбинации, които могат да се случат. Така че браво и продължаваме напред, като тук ми се иска отново да се опитам да ви дам думата и да си поговорим малко повече за наследствеността. Като това ще бъде под формата на дискусия. Гените са изключително важни по отношение на здравето и определено има много генетици, които си отдават живота на това да проучват гени, за да могат да дадат своя принос да лекуват болести, да се опитват да предотвратяват различни заболявания. Искам да ви задам въпрос и то е, ако едно дете носи рецесивен ген за заболяване от единия родител, можем ли да кажем дали то ще се разболее? Гледайте схемата, защото тя също може да ви даде отговорът на този въпрос. Ако едно дете носи рецесивен ген за заболяване и го наследи от единия родител, то ще се разболее ли от това заболяване или не? Какво мислите? Искам да ви погледна, но не искам да ви скривам схемата, но след няколко секунди, като всички я видят, ще го направя. Явор, ти какво мислиш по въпроса? И да сбъркаш няма да е страшно. Тук сме за да се учим, така че очакваме твоя отговор. Предположение? Някой?
Явно ви е Да трудно. кажеш нещо. Оп, извинявай, Ивет. Яко се Няма. опита да каже нещо. Да видим дали ще си отглуши микрофона. Може и в чата да се напише, няма никакъв проблем. Мисля, че ще се разболее. Че детето ще се разболее. Да. Добре. Благодаря за отговора. Някой друг подкрепяте ли Явор? Преди да ви кажа каква е истината. Давид, Румяна, вие какво мислите по въпроса? Може би се затрудняват, може би следващите въпроси повече ще им харесат. Те са малко по-философски, не толкова свързани с здравето. Всъщност, за да се прояви заболяването, детето трябва да наследи два рецесивни алела. Природата си има много интересни механизми да опазва индивидите. Ако имаме само един рецесивен алел за въпросно заболяване, здравият алел ще доминира и детето няма да се разболее, но ще бъде носител и ще може да предава засегнатия ген надолу в потомството. Ако природата и генетичната лотария не са благосклонни към неговите деца, например. За да се прояви заболяването, детето трябва да наследи два рецесивни алела, по един от всеки родител. Тоест, трябва родителите и двамата да бъдат носители на въпросното заболяване, да имат този болен, в кавички, ген рецесивен. И едно от децата им има вероятност да унаследи и двата рецесивни алела и тогава да бъде засегнато и тогава да се разболее, за съжаление. Може за цвета на очите генетиката да не ни е чак толкова важна, потребна и необходима, но именно тук за заболяванията, възможността да можем да определим каква част от поколението ще бъде болно или засегнато е изключително важно. И това я издига на пиедестал и това я прави толкова незаменима като наука. Много интересна, но и много опасна всъщност. Ако имаме само един дефектен ген, то ние ще бъдем носители. Самите ние няма да боледуваме, но можем да предадем гена на следващото поколение, както ви казах. Имам още няколко въпроса към вас, които не са свързани с болести. Както ви казах, те са не само биологични, но и по-философски. Ние често казваме, че тя има талант по наследство или тя е родена за това, родена с дарба. Вие какво мислите? Може ли талантът да се предаде, да се унаследи заедно с цвета на очите? Или пък няма такова нещо? Това са глупости и трябва да работим много здраво, за да си развием дори и хипотетично да приемем, че имаме някакъв талант, дори някаква дарба. Трябва ли да работим върху тези неща или пък да разчитаме само на гените? Гените толкова силно ли ни влияят? Можем ли да ги прескочим? Може ли, ако, например, майка ни е била велика математичка, ние да станем велик музикант? Или трябва да заложим на гените и да си помислим, че математиката и на нас ще ни се отдава? Как мислите по тези въпроси? Някой има ли мнение? Ще се радвам да ги чуя. Давид, Явор, Румяна, какво мислите вие? Доколко сме зависими ние от нашите гени? Има ли такова нещо като талант по рождение? Няма верни и грешни отговори. Всъщност и аз не съм си отговаряла на тези въпроси. Ще ми е интересно да чуя вашето мнение. Може би и аз ще ви кажа моето. Предполагам, че се предава по рождение, обаче то без труд няма как да се развие даден талант. Трябва да се положи труд и упоритост. Така е.
И аз съм на това мнение. Може би, че да, някаква част от таланта на някой от нашите родители се предава, но пък, ако няма работа за таланта, как ще го развием? Как ще го направим? Няма как. Няма как, да. И друго нещо мога да допълня, че гените няма как да ни определят съдбата напълно. Просто може да ни дадат някаква начална рамка, някакъв начален ориентир. Но изборите, които правим, усилията, които полагаме, средата, в която сме, това ни оформя като личности. Това е най-хубавото нещо в наследствеността. Винаги има място за изненади, винаги има място за свобода, винаги може да умешваме гените напред в поколенията. Разбира се, нищо не е чак толкова предначертано и 100% решено. Някой друг иска ли да допълни нещо? Спирам си споделянето. Това беше и презентацията. Ще се надявам да сте запомнили някои от понятията, да сте видели как можем да представим унаследяването като схема, като решетка на пънет, да е станало малко по-лесно или малко по-трудно, но пък по-интересно. Някой иска да допълни нещо? Явно не е. А как ви се стори темата? Затрудни ли ви? Давид, какво мислиш? Интересно беше. Радвам се. А трудно ли беше? Малко. Стане в 10-ти клас обаче, ще видиш колко по-лесно ще ти се струва, като го учиш. Сега за 7-ми клас е малко рано. Малко прекалено идва, но си вече напред с материала за генетиката. Така че ще чуеш нещата за втори път и ще си доста по-напред от другите. Така че браво за смелостта, за това, че се престраши. Това е една от темите, които измъчва кандидат-студентите, когато искат да бъдат приети в медицински университет като мен. И е една от темите, които повече трябва да се обяснява и те доста я учат. Така че и тях ги затруднява. И 10-ти клас, и 12-ти клас ги затруднява. Не си единствен, не си сам. Така че браво още веднъж на теб. И някой от другите участници, ако нещо иска да сподели, ще се радвам. Аз ще се радвам да чуя всъщност тях има ли тема, която повече ги затруднява и обратна връзка всъщност наистина това научено от днес би ли им помогнало съответно в уроците по биология в училище. Румяна, Явор, много ще се радвам да чуя от вас и можем след малко да приключим с урока. Тук вече наистина няма грешен отговор. Да, абсолютно е така. Благодаря за урока, беше много хубаво представен, достъпен и интересен. Много благодаря. Много се радвам. Това е смисъла на тези уроци. Ако можем с нещо да ви помогнем за справяне по-добре в училище, пък и не само, и нещо да си отнесете в живота, ще бъде много хубаво. Така че благодаря за оценката. И аз благодаря. Аз също благодаря, Иве. Някой, ако иска да каже още нещо, аз искам само да кажа, ако желаете да се подготвяте с Ива по биология, дали за кандидат студентски или дори само за уроците по биология в училище, може да го направите през EduQuest. Първият урок е изцяло безплатен и имате специална оферта само защото присъствахте на този урок. А Ива е един страхотен преподавател. Видяхте днес колко лесно и сегментирано може да преподава и съответно да ви подготви.
Така че благодаря ви много за присъствието. Това бяха моите финални думи. Иве, ти ако искаш да отправиш нещо и можем да затваряме урока. И аз ви благодаря за присъствието днес. Пожелавам ви, независимо от това кой клас сте, за какво се готвите, дали за кандидатстване, била ви интересна темата или искате някакъв тест да си вземете. Госпожата е казала, че ще има генетика на него. Пожелавам ви да успеете в всяко начинание. До нови срещи. Със сигурност от ТДК ще продължават да правят такива отворени уроци. Има страхотни преподаватели, така че нищо не губите от тези уроци. Всяка тема, представена по интересен начин, е изключително полезна. Благодаря ви още веднъж и ще се радвам отново да се видим. Благодаря. И аз, Иве, благодаря и на Давид и много хубав ден ви желая на всички.